Добро утро отново. Франция е изправена пред война. Думите са на френския президент Франсуа Олан, часове след серията от терористични атаки в Париж, които отнеха над 120 човешки животи. Гост ми е сега журналистът Тома Томас, с който продължаваме анализа на случилото се в френската столица. Отново се виждаме господин Томо в смутни времена. Ако приемем тази метафора за войната... Тъмни времена. Да. Защо джихадистите отново избраха да превърнат точно Париж в бойно поле след това, което се случи преди няколко месеца с Шарли Ебдо? Ами, Париж е, може би, най-нормалната сцена за атака. Поради това, че продължение на един век близо, от 1916, когато Сайкс и Пико чертаят линиите и правят Близкия изток, а Жорж Клемансо, тигърът, и Лойд Джордж, английският министър-председател, казва, това ти ще ми дадеш Мусул, сега ще ми дадеш и това, ще ми дадеш и това, и си цела там регион, който е бил едно време Турска империя, те си го делят помежду си. И фактически за Сирия, за Ливан, не само за Магреба, но за Сирия и за Ливан, контрола е винаги бил в ръцете на френски генерали. Това е била френска колония. И те са се бомбардирани неведнъж Дамаск, генерал Гиров и много други. Проблема е, че след като те са били там, след като те миналата година, когато Обама беше решил да ги удари на 1 септември, нали, френският президент беше готов да прати веднага самолетите, след като сега е пратил самолетоносача там и той има стотици полети вече на рафалите, Франция воюва и те отвръщат. Освен това, във Франция има огромно мюсюлманско население. Милиони хора. Освен това, това, което стана в Париж, сега казват от войната насам, това е най-страшното. Ами не е най-страшното. Имало е моменти през 60-те години, когато генерал Де Гол воюва. Една страшна гражданска война. Когато парашутистите ЛАС са готови да вземат Париж. Когато министър-председател Мишел Дебре казва, идейте, помагайте, защото републиката ще загине. И когато Мишел Папон, шефа на полицията на Париж, в една нощ стотици алжирци хвърли в... избива ги и ги хвърли в Сена. Париж много неща е видял. Това е най-прекрасният град на земята, но той е видял много неща. Той е видял Хитлер, когато неговите легиони маршируваха по Шанс-Елизе. Той е видял, когато Александър I, заедно с цялата европейска армия, е минала върху след победата на Наполеон. Той какво ли не е видял? Париж, в крайна сметка, в неговите най-красива зала в Версай, беше създадена Германия и то с кръв, след като Наполеон III си предаде сабата, а Бисмарк обяви началото на Великата Пруска империя. Бяха ли взривени вашите сетива, когато видяхте какво се случва в френската столица? Аз го сравнявам с 9-11, с близнаците. Защото по същия начин аз лежах къщи болен и близнаците, когато удариха първия, понеже непрекъснато гледах CNN, видях това нещо, след това гледах как удариха втория. И по същия начин, гледайки Франс 24, видях какво става. И трябва да ви кажа, че в първия момент реакцията им беше, че да, като че ли един прекрасен свят, една прекрасна база се изчупила и ние вече сме в един свят, който е изчупен и той вече не може да бъде поправен. Ти не можеш да се върнеш в Аркадия, както не можеш да се върнеш в младостта си. Това, което стана, беше, може би, неизбежно. Защото демокрацията е страхотно чуплива, уязвима. Та прекрасна цивилизация, която е създадена на нашите брегове, е много, много чуплива и уязвима. И на мен се струва, че никой не може да каже, че тая война, която се е започнала, ние ще спечелиме. Това ще я да ви питам. Който защото, ще ако гледате, войната? От снощи има... Вчера цели един ден имаш тонове, както каже мой приятел Дмитрий Иванов, вагони с сълзи и с емоции. Нали? Нормално? Нормално, да. Обаче свободата не ще сълзи, иска караджата. Иска око за око, иска зъб за зъб. И ако погледнете какво става в региона, вие имате една държава, която има не повече от 50-60-100 хиляди души, която вече е станала един ислямски свръхкулт, който привлича хиляди хора от Русия, от Европа, от Англия, които отиват там, и от Америка, Мишела Флаг спомена си, и които отиват там и воюват с нас. Тоест, неизбежно е според мене
Дали това ще е решение на Обединените нации? Дали това ще е решение на НАТО? Но неизбежно, според мен, е да бъде върната въоръжена сила в региона на Близкия изток и да бъде смазана тази формация. Вчера цял следобед гледах CNN и там един от десетките анализатори, които те интервюраха, каза така, френски анализатор, каза така: колкото повече кръв в Сирия и в Ирак, толкова повече кръв ще се лее по улиците на Париж и Нью-Йорк. Да, това е така. Париж стана като Бейрут. Истината е, че европейските лидери правят грешки. Правят съдбоносни грешки. Най-важната, най-основната грешка. Аз ще ви кажа, кои са според мен. Аз съм обикновен граждан. Според мен съдбоносна грешка бяха думите на госпожа Меркел, че тя ще приеме толкова, колкото иска да бежанци, дойдат. Това много ми напомня на знаменитата фраза на Борис Елцин: взимайте независимост колкото можете. Сега, добре, може ли Германия да приеме милиони мюсюлмани, по милион, да кажем, на година? Аз бях на едно събиране в Монако, където участваше Жак Атали. Той каза: о, това е чудесно, нека идват, те са полезни за икономиката. Да, това е икономически егоизъм. Германия има същите демографски проблеми като нас. Тя се нуждае по милион на година. Те могат да дойдат и от Украйна, могат да дойдат и от Истока, могат да дойдат и от Нигерия, могат да дойдат и от Сомалия. Те ще вършат тази работа, която трябва да вършат. Германия е организирано общество. Германия може да ги поеме, защото има 60 милиарда повече всяка година. Аз мисля, обаче, че Ангела Меркел много скоро съжали за това, което оказа. Европейската цивилизация е много чуплива. Много чуплива. И на мен ми се струва, че това беше съдбоносна грешка на Меркел. Така, Меркел номер едно грешка. Знаете ли кой е казал Шойбле? Той е казал в директна атака спрямо нея. Той е казал: идва срещу нас лавина. И каза, понека лавината се причинява от някои такива глупави скиори, които се спускат и снега. Директна атака срещу Меркел. А имате предвид, че и вътрешния министър я атакува. И в много отношения тя вече видимо е смъртна, не е световния лидер. Да, не живее в този комфорт, който живееше преди. Освен това, погледнете това, което прави Оланд. Какво прави Оланд? Ами той се държи като шеф на погребално бюро. Ами той добре ще направиш манифестация, се държиш с други световни лидери, така, за да ви снимат много камери, стотици камери. Говорите за събитията след Шарли Ебдо, да. Какво направи в момента? А кой е полезният ход? Как да покажем, че сме единни след такава трагедия, каквато беше Шарли Ебдо? При положение, че ви имате цели... Как да покажеш, че вазата може да бъде цели конклави, залепена? Цели конклави. Около Париж. Вие знаете от този малък град, дето е между Франция и Англия, от имигранти. При положение, че имате навсекъде в Германия, конклави, където имате в Швеция, конклави, където има население от бежанци, които получават помощи от държавата, които получават апартаменти, които получават пари, Германия сега ще ги смени с ваучери. Тези всичките хора обаче изповядват други ценности. Аз бях в Саудитска Арабия. В Саудитска Арабия е забранено да има музика, забранено да има театър, забранено да жените ги се отнасят към тях като добитък. Ако си християнин, ти си под смъртна опасност. Тези хора идват при нас, освен това те са ни съюзници. Защото Саудитска Арабия в момента е може би най-опасната държава, която причинява всичко. Когато удариха двата близнака в Нью-Йорк, Буш даде специален самолет, за да изнесе от Съединените щати саудитски принцове. И в разследването, сериозното голямо разследване, което американската държава направи за 11 септември, 25 страници са засекретени, защото в тях става дума съвсем ясно, че причината е подкрепата от саудитските кланове, големи кланове, салафийски, които са давали през цялото време и пари, и оръжие на тези групировки. Добре, Меркел сгреши, Оланд твърдите, че прави грешка. Аз мисля, че Оланд ще бъде сменен. Оланд няма начин да остане на власт. Аз мисля, че просто е неизбежно идването в Франция на, може би, на Саркози, може би на друг, който ще... Вие не можете да... Демокрация трябва да се защитава. Свободата трябва да се защитава. Първо, ще бъдат пратени войски в Близки изток. Второ, аз мисля, че и го казах вече веднъж, дългия брак между демокрацията и капитализма може да свърши, защото идва лошо време.
И защото демокрацията за защита и свободата за защитава, е много сложно, ако в твоето общество има хора, които изповядват други ценности и са готови да убиват. Хайде да се върнем тук. Тук, в малка България. Какво се случва тук? Какъв е българският прочит на това, което се случи във френската столица? Искам само едно нещо още да кажа, което е особено важно. Саудитите финансираха ядрената програма на Пакистан. Това са 200 милионна нация, която има хиляди медресета, която е основата на много остър радикализъм, който е опасен за Европа, опасен за света. Те финансираха атомната програма на Пакистан. Пакистан има 120 ядрени бойни заряда. И фактически това означава, че те имат самите саудити, които имат ракети, имат и ядрени бойни заряди. Аз, това го казва и Кисинджер, между другото, аз се опасявам, че в Близкият изток може от такива сили да бъде употребено ядрено оръжие, което вече ще даде съвсем друго ниво на това, което става тук. Може би папата е прав, че Третата световна война е започнала. България. Папата вероятно е прав, да. България, но как стоим ние тук? Как прочитаме това, което се случва навън? Каква да е позицията ни в тия смутни времена? Аз искам да кажа нещо. Генерал Борисов, аз не гласувах за вас, както и не гласувах за човека, който бихте там 10 или 20 пъти, Сергей Станишев. Аз имам своите причини заради това. Не участвам в никаква партия. Но искам се обърна към вас, защото според мен вие трябва да държите много здраво кормилото на държавата, тъй като ще ни тресе здраво. Няма начин да не влезем в една голяма турбулентност. За разлика от един куп журналисти, които казват, че нас това ще ни мине отстрани, тъй като ние сме незначителни. Аз мисля, че нас ще ни влияят невероятни ветрове. И само погледнете това, което става в региона. Дейтонското споразумение изтича. Босна и Херцеговина, Косово. Обстановката в Турция при положение, че се създаде кюрдска държава, което значи дестабилизация на Турция. Ние се нуждаеме от, както във Франция пееха марсилезите, ние се нуждаеме, може би, някои млади хора да научат някои куплети от Шуми Марица. Ние не можем с сегашния темп да живеем, ние не можем да продължаваме този матч. Идва друг свят. За да кажете това директно, да се обърнете към премиера на страната ни, живеете ли с усещането, че някак тук с лекота гледаме на всичко, което се случва около нас? Че подценяваме заплахата? Че си казваме, че ще е по-лесно, ама то няма да е по-лесно, а ще бъде безкрайно трудно. Аз мисля, че имаме достиг на държавно образуващо начало. Имаме достиг на спойка на нацията. Нацията трябва да бъде обединена. Освен това, аз мисля, че ние, след като идват много тежки времена, трябва да се обединим и затова ни трябва обединител и ни трябва неща, около които да се обединиме. В Европа се нуждават от един Дегол, в Европа се нуждават от един Чърчил, в Европа се нуждават от един Аденауер. Ние също се нуждаем от хора, като тези, които преди един век и повече са били блестящата генерация, която е оставила пред себе си великите задачи за обединението на нацията, която е имала най-добрата армия, най-добрата интелигенция, една невероятна държава. Може би България би имала бъдеще, ако концентрира в себе си необходимата енергия и интелект. Кажете ми, преди да започнем разговора, споделихте, че сте впечатлен от това, че президента на страната ни вчера се разплака пред Венското посолство. Защо? Има ли нещо по-естествено от това да се разстроиш от случилото се, да покажеш съчувствие? Вижте, свободата не ще се заиска караджата. Раз, две. Утре, ако стане, ти си главнокомандваш. Ако ти трябва да изпращаш млади момчета на смърт, какво? Ще плачеш? Какво ще правиш? Човек, който ръководи нацията, не трябва да плаче на екрана. Това е мъжката ви позиция. Убедеността ви, че това трябва да се случва така. По-добре да прилича на Бенковски, отколкото да. Добре. Кои са нашите лидери? На лидерите, които могат да ни поведат наистина в тези смутни времена.
анализ на журналиста Тома Томов. Вие останете с нас, защото само след малко, след рекламите,